Давай следващия. БГ! България търси талант. Аре таланта. Таланта. Дай. Аз моите не играл. Чакай. Води, не бойся. Чакай, снима. Дай. Пускай. Дай. Ja. Oh no, pero bien, Зикни! Брека наред, шаде! Айде! Я, айде! Ком! Айде! Той не забил. Оскал! Дръж го, вари! Диана, като отидеш там, вземи бирата. Дръж го! Ей! Casi ya, eso mira, está bien. Ahora hay mucho más. Gördü böyle çaldı. Айде. Ziyan gördü bire çabuk böyle çabuk. Брат, си трябва да фана последно. Добър вечер, дами и господа. Намираме се в Белгия. Може да ви е смешно, че след 8 часа вечерта имам един от моите братовчени, Диан Георгиев, откачен луд, скача от най-големия мост на Белгия. Ето го, виждате го на вашите екрани, нашия Дидо Бенд. Готви са за скачане. Аре да те видим, Дидо! Ти си? Да, идвам. Изчакай така, преди да скачаш. Изчакай. Тук в момента се намираме в Белгия, 8 часа вечерта. Може да ви е смешно, но това сме ние. От град Ловеч и също Троян. Аре, Дидо. Скачай, моето момче, ти си. Айде, скачай. Ето го момчето. Това момче е от Троян. Вече стигнахме до него. Най-нормалният, как казва той. Разбира се. Човекът от Троян. Ето го, виждате го. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето, видяхте. Това е човека най-смелия. От най-високият мост на Белгия, който скочи 8 часа вечерта. Дами и господа, това може да ви е на вас смешно, но за мен е истина. България търси талант и таланти са в Белгия.
Братче, да сте по-лоши път. Да? Гео. Да? Стига, Гео. Да, още един път. Да? Да. Или стига вече, стига, защото ще те зададат сом има тук, сом. Акули. Ето го вече излиза на брега. Господинът, който очаква неговия златен медал, разбира се, от президентът на Белгия, го очаква да му връчи неговия медал златен. Момчето, който е от Троян, град Троян от България, разбира се. Как е водата, Дидо? Браво. Супер. Добре ли? Водата е супер, няма проблем. Идеално. Стига.